Здравейте, приятели! Днес от Автодом ще ви представя ръчен комплект за възстановяване на фарове. Комплект ще съдържа следните инструментчета. Първо да кажем, защо фаровете пожълтяват. Фаровете масово пожълтяват заради UV лъчите, причинени от слънцето, плюс безконтактните препарати на ръчните автомивки. Комплекта за ремонт на жълтите фарове държа няколко неща. Да започнем от шкурките. Шкурките започват от 800, 1200 и 2000. При работа се облепва около калника и около предния капак, за да надерете лака на колата. След това има едно много готино апликатор, че да не бъркате с пръсти. Апликаторът е с велкролепенка, лепи се и се започва да се шкури, докато се полива водичка. След минаването на 800, 1200 и 2000 трябва този